Здравейте! В днешното видео ще ви покажа как се прави качествена домашна ракия, защото много хора пропускат основни неща по време на ферментацията и на дестилацията и така получават една ракия с прекалено високо съдържание на метилов алкохол. Изгледайте видеото ми до края и ако съм пропуснал нещо, може да го напишете отдолу в коментарите. Също така може да напишете, ако имате някакви въпроси към мен, ще си постаря да отговоря на всичките ви въпроси. Приятно гледане! Както хубавото вино се прави от хубаво грозде, така и хубава ракия се прави от хубаво качествено грозде, без загнили зърна, добре озряло и идеална чистота на съдовете, които използваме. Разбира се, трябва да се отделят и чепките. Аз използвам машина за тази цел, защото чепката няма какво да ни даде хубаво на ракията. Ето я и машината за отделяне на чепките. Ако не разполагате с такава, може да ги отделите на ръка. Добре озрялото и здраво грозде, лично аз не сулфитирам след смиването му, въпреки че в много книги, които съм прочел, това го препоръчват, дори казват, че е задължително. Но аз смивам гроздето и оставям неговите дрожди да направят ферментацията. Но ако гроздето, което използвате, има нагнили зърна, сулфитирането и използването на културни дрожди е задължително, защото загнилите зърна са пълни с бактерии и те ще влошат много самата ферментация и качеството на ракията. Ето и сухите чепки. Те са в дървесили. Метиловия алкохол се нарича още дървен спирт. И основният източник на метилов алкохол в ракията, това са чепките и семките, както и развалените зърна в гроздето. Затова чепките ги отделям още в началото, а семките след като пресовам и варя само гроздовия сок на ракия. Идеалната температура за ферментация е около 20 градуса и е добре тя да бъде постоянна, а не бидоните и съдовите, в които ферментира гроздето, да бъдат оставени на открито през деня, да ги напече слънцето и да стане много горещи и да започне да кипи пяна, а през нощта, когато изстинат температурите, да стане студено. По този начин ферментацията се обърква. Затова оставете съдовете в помещение, в което има една постоянна температура и разбърквайте джибрите 2 пъти на ден, сутрин и вечер, до момента, в който захаромера покаже 0 захарни градуса. 2 пъти на ден разбърквам с тази дървена бъркалка и искам да ви кажа, съдовете, в които протича ферментацията, трябва да бъдат затворени с капак, за да намалим, по-скоро да ограничим доколкото можем достъпа на тези винени мушички до ферментиращата каша, но не трябва да бъдат затворени и плътно, защото когато започне ферментацията се отделя голямо количество въглероден двуокис и той трябва да излиза от някъде. С това тук съм си го оставил този с воден клапан, а този е затворен с капак, който не е плътен. Въглеродният двуокис има откъде да излиза. Минаха 10 дни, през които бърках джибрите сутрин и вечер. Сега е време да ги пресовам и да отделя люспите и семките, преди да изваря ракията,
Но разбира се, задължително ще проверя и захарния градус. Използвам преса за пресоване с цел повишаване на рандимана. И тук съм си сложил един гевгир, за да хвана и малкото семки, които падат. Сега ще си налея една чаша и ще проверя колко захарни градуса ми е. Захаромера падна на дъното на чашата. 0 захарни градуса. Материалът ми е готов за варене. Дори ви съветвам за по-ароматните сортови грозди с цел да запазите аромата, да не изчаквате да стане 0 захарни градуса, а около 1 или 2 захарни градуса да варите. Тогава ракията става още по-ароматна. С приключване на ферментацията трябва веднага да варим ракията, защото всички дрожди вече са мъртви и след като е приключила ферментацията, може да започнат някакви други процеси и само да нарушат качеството на ракията. Особено ако джибрите са имали достъп до кислород, тогава може да влезнат бактерии и от алкохолна ферментация започнат оцетна ферментация. Ако осигурим едни нормални условия на ферментацията, тя протича в рамките от 10 дни до 15 дни, през което време дрождите консумират всичката захар, те се хранят с захарта и умират. Когато свърши захарта, те умират, няма от какво да се хранят. И тогава мъртвите дрожди в някои случаи започват да отделят сероводород, така че е добре преминали ферментацията веднага да варим. За дестилацията използвам казан от неразждаема стомана от типа аламбик, като задължително е той да е с голяма шапка и с медна серпентина и медна лула. Предпочитам този тип казани, защото при тях се запазват много повече от ароматите на гроздито, за сметка на колонните казани, в които голяма част от ароматите се губят. Когато алкохола се изпарява и контактува в медта, по него се образуват окиси, които ние трябва да изчистиме предварително, преди да започнем самия процес на ферментация. Това е задължително, защото всички тези окиси след това влизат и в ракията. За лулата съм си подготвил кухненско телче, което ще прекарам през нея с помощта на тел. Ще използвам оцет и сода бикарбонат, за да може да се махнат всички тези окиси и медта да ни стане чиста. Същото ще направя и с серпентината, само че там не мога да прекарам вече телчето. Затова ще използвам само сода бикарбонат с оцет. А ето ги всички окиси, които повечето хора ни почистват и те отиват в ракията, която консумират. След като измих лулата и серпентината с сода и оцет, след това обилно изплакнах с вода, време е да запалим огъня, а силата му да бъде такава, че ракията да тече плавно, а не на тласъци. Първото варене събрах всичката ракия, измих обилно серпентината и лулата. Ето го общото количество, което събрах в казана за приварка. То е на 40 градуса. Сега трябва преди да започна да приварявам, трябва да го направя 30 градуса. Ще добавя вода. В този момент повечето хора слагат едни огромни количества хлябна сода, за да убият киселинността. Но ако ферментацията е протекла по правилния начин, не би трябвало да има абсолютно никаква киселинност в материала. Може да изсипете едно пакетче и сами да проверите.
Ако започне да кипи, значи има киселинност, но ако не кипи, значи няма никаква нужда от сода бикарбонат. И направо добавям вода, за да стане 30 градуса и започвам да приварям. Приварката тръгва. Много важен момент във варенето на домашна ракия. Да съберем и да изхвърлиме първака. В началото излизат най-вредните фракции. Ацетона и метанола се изпаряват първи. Аз изхвърлям 1% от патоката, която съм заложил за приварка. Заложил съм 100 литра патока и ще изхвърля 1 литър първак. Най-качествен алкохол се получава при температура на кипене от 78 градуса. Само че това в домашни условия е много трудно постижимо. Затова, когато ракията е вече към своя край, трябва по-често да мерим с спиртомер алкохолния градус и когато той падне под 50 градуса, да го отделим в друг съд, защото под 50 градуса излиза патоката, а тя е с най-некачествените фракции. Ракията под 50 градуса ще я събира и тя отива в друг съд и ще я приваря отново през следващата година. А всичката хубава ракия, която съм събрал, отива за отлежаване в тъбова бъчва. Темата за отлежаване на ракията е доста обширна, затова ще направя едно друго видео за нея. Чао!